слава на Бога, искам да благодаря на Господ, чрез вас, моята дъщеря, Камелия се казва, от Пловдив, по интернет ме изнамерила, говорила ли с вас, писала ли се, не знам, и повярвала в Бога много. Бат Методи, знае съм го разказвала това. Слава на Бога. Мъжа и много пише, всички се молихме и я пиеше. Сега съм много добре. И тя не знаеше къде има църква в Пловдив. И ви е питала вас, и вие сте дали телефон. Казва, аз вързала с пасторчето. Те са чакали с жената на пасторчето и са завели. И вие сте ходили в Пловдив. Да. За съпругата си. И сте говорили, и тя говорне, и я влела в Бога. И винаги, когато се вкъщи си и върши работа, когато не е на работа, слуша вашите проповеди от интернет. Откровено и честно. Това ми го казала моята дъщеря. По скайпа сме си говорили, тек за Пламен Петров Майко. Слава на Бога! Слава на Бога! Аллилуйя!